Хлябът е поскъпнал между 50 и 70 стотинки само през последните два месеца, а се очаква цената му да продължи да се повишава. При кои стоки очакваме по-сериозно увеличение, при кои стоки и услуги очакваме по-сериозно увеличение на цените заради повишаването на цените на тока? Сега ще ни каже Пейо Майорски, председател на Асоциацията на защита на потребителите. Добро утро, казваме. Добро утро. Как ще се справят сега домакинствата през зимата с тези шокови поскъпвания на цените и на тока, и на парното? Определено ще им бъде доста трудно. Тези шокови поскъпвания на парното и на тока са видими и ние прогнозираме също така, че те ще продължат да растят. Вие сами казахте, че хляба е поскъпнал за последните два месеца с 50 до 70 стотинки. Също може да кажем и при зеленчуците. Всяко едно производство е свързано с електроенергия. Всяко едно производство е свързано с твърди горива, с така наречените бензин, дизел. Те също поскъпват и се отразява на потребителската кошница като цяло. Коледната ни трапеза с колко ще поскъпне? Имате ли подобен тип изчисления? Подобен тип изчисления нямаме, но ако заложим на това, че в последната седмица краставиците са поскъпнали с 77 стотинки, това само по себе си ни говори, че с около едни 15-20% коледната вечера ще бъде по-скъпа от предходната година. До кога ще продължава тази тенденция всъщност? С повишаването на цените, ето и преди малко казахте, ще има повишаване и ще продължат да растат цените. За съжаление, точно прогнозиране не може да се направи. Разбира се, когато синьото гориво се нормализира пазара в Европа и цените престанат да играят в такива големи амплитуди, на които сме свидетели последната година. Гъста се е увеличила с близо 270 и нагоре процента за една година. Тогава може да говорим за плавно нормализиране на абсолютно всичките видове стоки. Вижте, гъста е едно от основните средства за производствата, както и електроенергията. И производството на всеки един продукт, на всяко едно нещо, което консумираме ние потребителите, е свързано именно с този тип горива и то се отразява косвено на потребителя с повишаване на цените на продуктите. Как производителите повишават цени? На какъв принцип? Когато се повиши постфактум или когато е толкова несигурен пазар, те се застраховат и увеличават допълнително свои продукти и услуги? В последно време сме свидетели, че производителите увеличават цените си постфактум. Не се застраховат с предварително, че има възможност дадено електроенергията или гъста, или основното им средство, което е необходимо за производство, да се презастраховат и да предлагат по-висока цена. Напротив, това е обратното. След повишението, те тогава повишават цените на дадените стоки и продукти. Казахме вече с колко може да поскъпне коледната ни вечеря сега, но с колко може да се повиши и да поскъпне потребителската ни кошница като цяло? Като цяло потребителската кошница, статистиката и данните, които излизат постоянно от институтите, показват, че от 1 юли 2021 година отоплението се е повишило с 16% средно. Което само по себе си означава, че тези 16% ще рефлектират директно върху потребителската кошница, когато говорим за отопление. Електроенергията за битовите потребители също е поскъпнала с около средно 5 до 7%, което също се отразява, особено в топлинния в сезон, в който ние тепърва навлизаме така остро. Така че със сигурност потребителската кошница ще обеднее и покупателната способност на потребителите ще намалее, защото е факт, че заплатите не се увеличават пропорционално с увеличаване на цените на продуктите. И най-важното е, че тук говорим за продукти от първа необходимост, не говорим продукти, които са луксозни и са наша пристявка, общо взето да го придобием. Има ли спекулация с цените на тока и на парното? Оттам трябва ли всички хранителни продукти да поскъпват?
Спекулация не може да говорим, когато едно от основните горива за производство на отопление, гъста именно, се качва така драстично. По-скоро, постфактум от техните увеличавания, дали има спекулации в цените на самите? Не, хранят, ние виждаме, че комисията в последно време всеки един месец заседава и обсъждат увеличаването на цените на гъста. Електроенергията за момента за битовите потребители трябва да кажем, че е фиксирана и е изкуствено намалявана за нас, което е един добър стимул от страна на управляващите. Но през 2020, края на 2023, началото на 2024 и битовите потребители като цяло трябва да излезнат на свободния пазар за електроенергия. И тези шокови поскъпвания, които видяхме в последните месеци, 2-3 месеца на електроенергията, както се отрази над бизнеса, това така ще се отрази директно и върху потребителите. Смятате ли, че диференцираното ДДС реално би помогнало да се запазят цените или да поевтинеят? Смятаме, да. Ако основните продукти им бъде намалена данък добавената стойност, има възможност за регулиране на пазара по този начин. Но това облекчение ли за производителите ще бъде или наистина могат да се променят цените за потребителите? По-скоро ще бъде облекчение и за двете страни като цяло, най-вече за потребителите. Ако, разбира се, търговците са достатъчно лоялни и се възползват от това нещо и го предоставят на потребителите. Ето това, ако малко ме притеснява практиката, какво показва в подобни случаи? Ами практиката е доста широка, защото на жаргон да кажем, че във всяко едно стадо с бели овце винаги има една черна овца, т.е. има търговци, които винаги биха злоупотребили с това нещо, ние това не може да го прекратим. Но масата от търговците реално влизат към белите овце, така да го наречем, и се отразява директно на потребителския джоб, това цялото нещо. Качество или обем, това ли се търси при едно оцеляване? Говорили сме тук в студиото, че съвет към потребителите е по-логично да вземат по-малко храни, по-малко продукти, които да са по-качествени, или за цените за потребителите е важно просто да е евтино. За съжаление, ние го говорим всеки път, че качеството е по-добрия вариант да вземем по-малко, отколкото повече, но по-некачествена стока. Но когато става въпрос за една голяма част от българските потребители, именно пенсионерите, с тези малки доходи, които имат месечните пенсии, така да ги наречем, нямат възможност да избират за качество. По-скоро те се принудени да купуват обема и масата, която се предлага на пазара за по-ниска цена. Голяма част от по-възрастните хора, те просто влизат, гледат цената и купуват, дори не четат етикетите какво съдържа дадения продукт. Може ли да говорим за някакво презапасяване, за някакви конкретни хранителни стоки заради поскъпване? Напоследък излезнаха данни в онлайн пространството, че голям процент от потребителите се презапасяват с хляб, с насъщният, поради факта, че има възможност той да поскъпне, съхраняват го последния начин, опаковат го в найлон и го държат в хладилници. Сами разбирате, че консумацията на един такъв продукт, седял една седмица в хладилника, не е като да си го купите в момента и да го изконсумирате веднага топъл. Вкуси и качествата са коренно различни. Очаквате ли конкретни продукти да намалеят като предлагане, да изчезнат или рязко да поскъпнат? Ами, олето, това е един продукт, който доста често го има на нашите трапези и се използва за приготвянето на доста от храните, които консумираме по традиция. В последните седмици, може да кажем, че се увеличи с едно ново поскъпване на цените на борста с около 50 до 70 стотинки и там, което пряко се отразява на потребителя с 1 лев и 50 до 2 лева в крайните мрежи, т.е. до потребителят стига с 1,52 повече, отколкото се търгува на стоковата борса. Един от продуктите, който би бил така с резки скокове, е олето именно. Някой друг от продуктите има ли, с който може опасяваме се, че ако трябва ясно да кажем, че ако продължат цените на електроенергията за бизнеса и цените на гъста за абсолютно всичките продължат да растат по този начин, по който растат в момента, доста голяма част от продуктите ще продължава да се увеличават и то ще бъде коствено, защото когато на бизнеса му се повишават разходите за производство, съответно то отива директно към крайния потребител. Т.е. крайният потребител винаги плаща
сметката на края. Потребител винаги плаща сметката на края. Тук имаме един призив към така очертаващо се новото управление. Да намерят формулата и начина да финансират или да помогнат на бизнеса и на крайния потребител с рестрикции за регулиране на електроенергията, на газта, да се намерят някакви стимули по този начин. Благодаря ви много за този разговор. Пейо Майорски, председател на Асоциацията за защита на потребителите в студиото на България сутрин.